Комуникационни стилове. Казус. Златина работи повече от 20 години във фирма Дима. Доказан специалист е. Винаги е готова да помогне на колегите си. Добронамерена е и е с отлична репутация. Катина е друга служителка на фирма Дима. Тя работи във фирмата от 10 години. Един ден Златина получава от ръководството на фирмата материал, изготвен от нейната колежка Катина. Златина трябва да провери материала и да даде становище по него. Златина започва да проверява материала, но вижда, че в него са допуснати съществени грешки, които могат да костват работата на Катина, както и доброто име на младата колежка. Затова Златина, нарушавайки правилата, провежда разговор с Катина и й предлага да промени листовете с грешената информация, която противоречи на конкретен нормативен документ, свързан с усвояването на средства от Европейския съюз. Цитирай точно кой документ е нарушен, член и алинея. Минава една седмица. Екипът на фирмата и ръководството се събират на среща. Дискутират се различни проблеми. В края на срещата Катина иска думата и се обръща към всички колеги, като казва: колеги, бих искала да ви обърна специално внимание на член 4 алинея 1 точка 3 от нормативния документ за правилата за усвояване на средствата от Европейския съюз, защото е изключително важно. Всъщност, Катина цитира точно това, на което Златина е обърнала внимание преди една седмица и което е можело да коства работата на Катина, защото не е познавала документа. Златина взема думата и се обръща към Катина. Точно ти ли ни казваш това? Катина отговаря: но аз не визирам точно теб. По принцип казвам, че колегите трябва да обръщат внимание на това, защото е много важно. Колегите не знаят за създалата се преди една седмица ситуация и започват да убеждават Златина, че Катина казва по принцип, а не че е имала предвид Златина. Колегите са учудени от реакцията на Златина, още повече, че Катина започва да плаче, за да убеди колегите колко е разстроена, че Златина е приела толкова лично нещата. В очите на колегите Златина става злата вещица. Въпроси към казуса. Какъв е стилът на комуникация на Катина? Какво е трябвало да направи Златина на срещата на екипа, на която колегите я приемат за злата вещица? Казусът е разработен от фирма MM International Management Consulting EOD за целите на курса по комуникационни умения.